Аре бе, Файер, кога ще вземе някаква по-рапърска кола, кога ще вземе нещо по-тарикатско, аре бе, братле, какво ги носиш, тия анцузи, тия дрехи от Зара, тия риски, нали, за 50 лева, кога ще купим нещо по-готино, Луи Вик, Гучи. Пичо, искам да ви кажа, че това нещо е много смешно и дрехите, които носите, колата, която карате, да, тя е някакъв комплимент, по някакъв начин, разбира се, допълва визията ви, но тя не е това, което оформя и е ядрото на вашия характер, на вашата същност. Ако вие служите вярно на Бог в това, за което Бог ви е призовал, Той ще ви благослови с това, когато ви е времето да ви благослови с това. Ако вие трябва да взимате кредит, за да имате определена марка кола, за да имате определена къща и живеете на кредит, това е бълъжки начин да сте тарикати, разбирате ли? Просто имам много хора, които познавам, които ми се подиграват